Задава се нов летен хит. То е дело на единия от братята Неделчеви, които взривиха интернет пространството с хита Икебана. Новата песен е продължение на Икебана и се казва В гората. Икебана е записан още през 2002 и качена в интернет преди цели 4 години. За изпълнителите е неизвестно кой е човекът популяризирал песента. Направило ми впечатление как танцувам аз, колко съм пластичен, какво имам в гащите си, какъв чорап съм си сложил, също така текста, естествено, музиката. Това е явление. Просто аз не мога да го обясня. Направил съм бомба с закъснител, както се казва. Почти 10 години след записа на Икебана, Даян решава да изпее и на испански. Песента обещава да превземе международния пазар. Гледана е в YouTube над 20 000 пъти. Въпреки големия успех на Икебана, Даян се чувства недооценен в родината си. Има издадени 10 албума и 9 сингъла. Юбилея от 25 години на сцената ще отпразнува с новата си песен В гората. В клипа зрителите ще видят нещо уникално – мейкинга на песента. Преди 2 месеца, има-няма, станах от леглото и се запях. Всички събирам. Пръчки намирам. Викам, това е нещо, което трябва да го запиша моментално. Тоест, когато аз станах от леглото и слязох в кабинета, взех видеокамерата и както бях абсолютно сънен, рошав и по пижама, това ще го видят хората. Па-па-па-пара, всички събирам, па-па-па-пара, всички събирам. Премиерата на обещаващия хит ще бъде след броени дни в интернет. За BTV новините, Мария Савкова. Безспорният мегахит за Икебана е тема и на малкия коментар тази вечер. Попитахме децата защо от Икебана дървесата ги боли. От Икебана дървесата ги боли. От Икебана дървесата ги боли. И дървесата ги боли, защото тях като ги отсичат, за да правят букети, ги удрят, така много ги боли. Когато ги удрят. Икебана според мен е град. Как се казаха дърветата? Може би ги сечат. Примерно ако ние бяхме дървета и нас ни отсъкат. Нямаше да ни е приятно никак. И щеше много да ни боли. Хората използват дървесината или кората на дърветата, се топлят през зимата, ако имат печка на дърва. От Икебана дървесата ги боли, от Икебана дървесата ги боли и до тук.